Малата сирена. Но годамна си живееше морският крал Тридент със своите 6 кирки сирени. Той най-много се гордееше със своята кирка Ариел, коя имаше преубав глас и со часови му пееше на татка си. Но додека пееше, Ариел сънуваше да го види копното. Кога Ариел навърши 15 години, дойде и низиният ред да отиде на копното. Та възбудено излезе от водата и за първ път ги види облаците и слънчевите зраци. Морските галеби лета на низината глава и изпущаа крици. Та забележа и един брод, доплива до него и почна да ги гледа лугето, що бегаа на палубата. Ариел на брудът забележа един млад и убав принц и се влюби в него на пръв поглед. Но одеднъж от морето се крина силна бура, а брудът се скръши и принцът падна в морето. Ариел скокна в дълбочината, за да го спаси принцът. Го извлече и пливайки цяла нощ, го отнесе на брегът. Но набързо дойдоха войници, що го бараа принцът. А Ариел се скри. Сирената не можеше да го заборави принцът. Безнадежно пойде кай морската вещерка, коя я претвори перката в ноди, но и го зеде гласот. Ариел се врати на брегот. Принцът на плажата я бараше девойката, що го спаси. Я виде, но Ариел немаше глас да му каже коя е. Сипак, таа много му се допадна и я отведе во дворец. Поради това, морската вещерка стана много завили. Се претвори в принцеза, го зеда глас от Ариел и пойде во дворец. Принцът беше магепсен от неизината убавина. Виднъж решия да се венчаат. Малата сирена много се натъжи, но дозна, дека принцезата е морската вещерка, коя се преправи. Зато отплива до брудът, на кой трябваше да биде сватбата. Измамата на морската вещерка беше откриена. Та я сграбчи сирената и я повлече со себе към дното на морето. А принцът я следеше, сакайки да я спаси саканата сирена. Во страшна битка между принцът и морската вещерка, принцът победи и я уби морската вещерка. Кралът Триден се сбогува со своята кирка и я претвори в прекрасна вещерка. Доколко ви се допадяат моите приказни, ставете subscribe.